международни турнири и Гран При, а при това дръзна тази година да участва в шампионата на Съединените щати и сред мъжете и успя да се класира на шесто място. Джони Уедър, Съединени щати! Ще го видим в композиция по музиката, незабравимата музика на Луиз Армстронг, Какъв чудесен свят! Yeah.
Господи.